Боже, при Тебе идваме с всичките си утрудени, обременени сърца, изстрадали, Боже, от болки, страдания, но идваме при Тебе, защото в Тебе се крие спасението ни, вечният живот, в Тебе се крие нашата радост. В Тебе се крие, Господи, онова свято присъствие на Духа Ти, което променя в нас всичко и, Господи, от слаби ни правиш силни. Господи Боже, от хора, които идват със своите немощи, със своите страдания, със своите скърби, Ти ни правиш радостни, да бъдем радостни, Господи. Защото радостта в Господа е нашата сила. И тази вечер се радваме на Твоето присъствие. Се радваме, че Те имаме в живота си. Че повече от всичко друго, Господи, имаме Тебе и искаме да богатеем с Тебе. Искаме да имаме повече и повече от Тебе, Господи. Молим Те, Боже, да докосва сърцата ни, да променяш живота ни, да обновяваш живота на всеки от нас, да ни отвръщаш от греха и да ни насочваш към правдата. Господи Боже, ето сега Твоята умиваща кръв да падне върху сърцето на всеки грешник, като почнеш от мен, Господи, и всеки един, който е на това място. И Боже, Твоята свята кръв отново да умие сърцата ни. Отново, Господи, да новоражда или да поддържа новия човек в нас. Да не бъде, Господи, умът ни насочван към светски неща, а да бъдем преобразявани в ума си, преобразявани, Господи, вътре в нашите помисли и да следваме Твоите пътища, Твоите дела, Господи, да вършим. Молим Те, Боже, да благословиш и тая вечер цялото събрание. Знаеш всеки как е дошъл пред Тебе и знаеш всеки как стои пред Тебе в този момент сега. Молим Те, чрез Твоята сила, чрез Твоята благодат, очиствай сърцата ни. Боже, и Те молим, Господи, онова, за което си ни довел, защото знае, че има причина да доведеш всеки от нас. Знае, че има основателна причина, Господи, да ни повикаш, защото имаш да ни говориш, да ни кажеш нещо. Кажи онова, което е необходимо. Кажи онова, което е нужно на сърцата ни, Господи. Говори на сърцата ни така, че да разберем. Говори на сърцата ни, Боже, така, че да приемаме и да извършваме. Молим Те, Господи Боже, да благословиш цялото си събрание в името на Господ Исус Христос. Да бъде слава на Твоето име. Алелуя. Амин. Алелуя. Ще хвалим Господа с песен номер 115 от как съм бил спасен. Песен номер 115. Нека да хвалим Господа. Спасен, от как съм бил спасен, от как
радостно пей и слави Него, да слави Бог е любов. Наистина чудесен Господ има, имаме и който ни е дал радост много по-голяма от земната радост. Независимо от всичко, което се случва в този свят, на хората, които не познават Бога, колкото и добри земни придобивки да имат, радостта ни може да се сравни с тази, която имаме в нашия Господ. Поради това, че са простени греховете ни, че вече не сме под робско иго, но Бог ни освободи. И казва Божието Слово, че ако синът ви освободи, сте наистина свободни. Нашия Господ ни освободи. Не за да живеем и да ходим според вървежа на този свят, но за да ходим по святост пред Неговото лице и да се радваме в Неговото присъствие. Господи, ти показа благост, дари ми свобода. Замени го с радост, виждам пред мен чудеса. Твоята любов по-силна е от всичко, по-висока е от снежни върхове. Твоята любов ражда се в сърцето, дълбоко в мен гори. Господи, ти показа благост, дари за любовта ти, бих могъл да
достигна всеки един от нас, Боже. Твоята любов, тя е над всичко, Господи. Алилуя, тя преминава през годините, Господи, Татко, и тя знае къде да ни срещне, Боже. Алилуя, ще пеем за любовта ти, Исус. Бих могъл да те хваля вечно и да пея за любовта ти. Бих могъл да те хваля вечно и да пея за любовта ти. Бих могъл да те хваля вечно и да пея за любовта ти. Бих могъл да те хваля вечно и да пея за любовта ти. Алилуя! Алилуя! Благословен да бъде нашия Господ, който се натовари с скърбите ни, с немощите ни, с греховете ни се натовари. И върху Него дойде наказанието, докарващо нашият мир. Благословен да бъде нашия Господ, който понесе наказание, докарващо мира до живота на всеки един от нас. Алилуя, защото любовта му наистина покрива множество грехове. Алилуя, любовта му достигна всеки един от нас и тя не закъсня. Бог не закъснява. Алилуя. Благословен да бъде нашия Господ, който ни избавя от скърбите ни, който поема страховете ни, който иска да дава мир и го дава и днес. И търси сърца, които са съвършено разположени към Него. Нека да хвалим Господа. Нека да хвалим нашия възлюбен Създател, нашия Баща. Алилуя. Нека влезем в храма с песни. Нека дойдем с радостни. Да се
хвалата. Живота ни нека да бъде в Твоята ръка. Алилуя, помогни ни, Господи, да предаваме грижите си на Тебе. Възлагаме грижите си, тревогите, страхове, всичко. Бъдещето ни нека да бъде в Твоята ръка, Господи, в Твоята воля. Опази ни да ни излезем от Тебе, Боже, от Твоето намерение за живота ни. Помогни ни, Господи, да ходим в Тебе, да ходим в тясната пътека
да ходим в смирение пред Тебе, Господи, издигайки и величайки Тебе, Боже. Молим Те, Господи, молим Те за домовете ни, Господи, да бъдат съвладяни за Твоето царство, Господи. И всяка една душа в семействата ни, Боже, да бъде спасена и придобита за Тебе, Господи. Молим Те, Боже, за тези, които от нас ни приемат, Боже, изпращай. Изпращай Твоето Слово до живота им, така че да не могат да му обърнат гръб. Господи, моля Те, нито един от тях да не погине, но Те молим целите ни домове да дойдат пред Тебе на покаяние, Господи. Най-близките ни и по-далечни, моля Те всеки да бъде придобит за Тебе, Боже. Всяка една душа, Господи, молим Те, Господи. Молим Те, Боже, да се разширява Твоето царство в домовете ни, Господи. Моля Те, Господи, помогни им да не Ти обърнат гръб, Господи, но да дойдат до познание на истината. Говори на сърцата им. Изпращай им, Господи, сънища. Изпращай им човеци, от които ще приемат Твоето Слово. Алилуя, моля Те, Татко, продължавай да клопваш, Господи, на техните сърца, Боже. Моля Те да не загубим нито един, Господи, но всеки да дойде до Тебе, Боже. Моля Те, Господи, завладявай територии в живота ни. Завладявай, Господи, всичко в живота ни, Боже. Нека Ти да господаруваш над всичко в нашия живот. Ти да си единственият Господар. Предайте грижите си на Господа. Алелуя. Моя маса, велика ти кемаше. Своя маса. Чисто
и пред този цар на царете, пред този вечен цар стоиме и тая вечер. И когато сме пред него и издигаме ръце в хваление, можем да му кажем всичко. Може да споделиш с Бог и най-това, което е най-дълбоко скрито в сърцето ти, което е най-съкровено в сърцето ти. Бих искал да прочета нуждите, които са представени отпред. Братя и сестри, ако обичате да се молим за една сестра, казва се Людмила от Украина, счупила се и крака и в момента е в гипс. И още една сестра от Украина, казва се Алиме, не може да се движи. Бог да покаже милост. Нека се молим за тези две жени от Украина. Братя и сестри, да се молим за Петър, болен в последна фаза рак на белите дробове. Не е спасен. Бог да се прослави в живота му. Нека се молим за Петър. Бог наистина да го намери и той да открие Бога, да предаде сърцето си. А Бог може и да изцели, независимо коя фаза е. Представяме нужда за Светлана с сериозен здравословен проблем. Молим се за Божията намеса и пълно възстановяване за Негова слава. Нека се молим за тая наша сестра Светлана. Ако има други нужди, можем да ги представим пред Господа с дигната ръка и вярвам, че Господ вижда и Господ ще чуе. Алелуя. Боже святи, с благодарност заставаме пред Тебе за всичките милости, които до тук си показал. И това ни дава пълна увереност. Да имаме тая увереност, че както до тук си се прославял в нашите проблеми, в нашите нужди, си давал разрешение, така, Господи, ще се прославиш и сега за всяка нужда, която днес поставяме пред Тебе. Ти си цар, ти си вечен господар и ти, Господи, избавиш онези, които те търсят, онези, които вярват в Тебе. Боже, ти създаде всичко видимо и невидимо. Ти сътвори и човека и ние сме Твое творение. Ние сме върха на творението на ръката Ти, Господи. И ако нещо лекаря не може да го направи, Ти можеш, Господи. Молим Ти, Боже, сега за този човек Петър, който е в последна фаза. Боже, нека Те познае. Нека Те срещне, нека Те открие, Боже. И да разбере, че най-ценното в него е вечната му душа и да потърси Тебе, спасителя на тая душа. Ти, Господи, може да изцелиш и тялото му, независимо коя фаза е рака, независимо каква е болестта, колко тежка е. Ти можеш, Господи. Молим Те, Боже, и за Светлана. Молим Те, Боже, и за другите две сестри от Украина. Молим Те и за всяка нужда, която се представи чрез дигната ръка. Ти по-добре от нас знаеш от какво се нуждаем, Господи. Молим Те сега, Боже, дай на сърцата ни увереност и вяра, че Ти си чул тия молитви. Ти си чул и видял онова, което поставяме пред Тебе. И дай ни увереност, че Ти ще се погрижиш. Нека си излезем после от това място с вяра, че Господ ще се погрижи за мен. Че Еова Ире, Господ е промислил за мен. Боже, да носим тая вяра, че Ти си достатъчно силен да се погрижиш, да промислиш за всичко, което оставяме върху Тебе, Господи. Молим Те, Боже, сега с вяра да живеем и с вяра да ходим след Тебе. Не с виждане, не с пипане, но с вяра, Господи. В името на Исус. Амин. Можем да вземем нашите места. Има ли особена благодарност и някой да иска да прослави Господа? Не виждам вдигнати ръце. Затова, преди да пристъпим към Словото, искам аз да благодаря на Господа. Бях представил преди време една нужда пред Него и Господ отговори на това, което бях поставил. Даже в един момент бях спрял да се моля и бях позабравил, но Господ не забравя. И колко е чудесно, че дори когато ние не сме верни, Бог верен остава. Когато ние забравяме, Господ не ни забравя нас. И слава на Бога за това. И така, готови ли сте тогава да се обърнем към Словото на Господа? Тая вечер сте привилегировани. Ще кажете защо? По принцип, знаете, имаме нашето излъчване на живо в интернет, обаче тая вечер няма интернет. А, вече има. Слава Богу, значи ще се радват и братите и сестрите, които ни гледат по интернет. Но хиляди пъти е по-добре да бъдеш пред Бога на живо. Нали? Едно е да го гледаш по телевизията, друго е да си присъствието, Божието присъствие. Знае, че има хора, които не могат да дойдат.
че са далече и възрастни и стари, обаче има такива, които могат да дойдат, обаче е по-лесно да го пуснеш по интернет. Аз съветвам тях винаги да бъдат в събранието си в църквите. Ако са от тук, от този град, в града, в който са, намери църква. Ако си другаде, намери църква в града, в който си и бъди част от тялото Христово. Така, и така, ще прочетеме при... Нещо важно трябваше да ви кажа. Преди да прочетеме още една скоба, искам да отворя, обаче мисля, че е важно. Мили брати и сестри, особено се обръщам към по-възрастните. Преди време бях казал, но имам едно напомнене, отново да напомня. Пазете се от всякакъв вид телефонни измами. Всички сме чували за тях. Уж знаем, обаче някой път... Без да мислим, има и хора, които най-малко очаквам, има хора интелигентни, които в даден момент се подвеждат. Има страхотни измамници. Не зная къде са завършили училищата си, обаче такива артисти, такива хора и така, такива схеми поставят. Така че, напомням на всички, бъдете мъдри във всяко отношение. Ако някой ви се обади, и ви каже, спешно е, не се обаждай на никой друг, трябва да дойдеш или трябва да донесеш или колко си пари там. Не се връзвайте на такива неща. Звънете на най-близките си, на синове, дъщери, на приятели. Разпитайте какво става. И други схеми има. От общината да идва да огледат дома ти, да ти повишат пенсията. И за това, че ето. Дали, и като чуят, че ще им повишават пенсията, о, елате, добре сте дошли. И други схеми има. Влизат и, значи, ние като вярващи, вижте, трябва да вярваме много на Бога, но не на всеки човек се доверявайте. Не на всеки човек, защото понякой път ние вярващи ставаме най-лесна плячка, понеже добри хора и обичаме хората, обичаме да вярваме в хората и като ни каже някой, ние приемаме всичко за чиста монета, има схеми за точно за вярващи. Обажда се, ели кой си вярващ, или ели кой си пастир, или пък казват, даже се използвали, аз съм разказвал преди, моето име, нали, че едва ли не, дали аз имам нужда от пари. Вижте, нямам нужда от пари, благодаря на Господа. Това, което имам, толкова колкото ми е необходимо, имам го. Така че, ако някой ми се обади и каже, аз съм Янчо, дай ми пари, не ми давайте пари. Тоест, не на мене. Бъдете мъдри. Не се хващайте на такива неща. Също такива най-различни имотни измами с документи или пък или пари на заем. Ние така обичаме да помагаме на хората и на драго сърце човека казва, че ще ни ги върне и в един момент не ги връща и ние нямаме никакъв документ на среща. Бъдете мъдри във всяко отношение. Ако имате съмнение, допитайте се. Пак казвам, всеки трябва да си има някои хора, които са доверени. Син, дъщеря, пак близки хора, които са им доверени. И преди да направи нещо, допитай се. Ако нямаш друг, допитай се до някой брат или сестра от църквата, на който вярваш. В църквата и до пастиря може да се допиташ, разбира се. И адвокат имаме в църквата, ако ви интересува. Но не хлътвайте в най-различни глупави схеми на нечестни хора, на мошеници хора. Значи, на никой не завиждам за богатството на всеки, който се изкарва прехраната по честен начин. Обаче се възмущавам от хора, които могат да заблудят един възрастен човек, който цял живот честно е работил, спестил си някой лев и в един момент те го мамят и му вземат парите. Това дълбоко ме възмущава вътре в мен. И никога няма да се съглася един човек така да забогатява, особено пък да твърди, че е вярващ. И да по този начин да постъпва. Така. И пак ще кажа, може би и в неделя ще направя такова напомнение. Защото продължават и продължават, въпреки че по телевизия си говори, в новините си говори, продължават хора да се връзват на такива схеми и да носят пари на безчестни хора. Така, казах, което има да кажа по този въпрос, който не ме е разбрал, може да ме пита после. Така, ще се обърнем вече към Словото на Господа и ще прочетеме от... Две места. Първо ще прочетеме от Евангелието на Йоан, 4 глава. Ще започна от 9 стих надолу до 14. Впрочем, самарянката му казва, как ти, който си юдеин, искаш вода от мен, която съм самарянка? Защото юдеите не се снушават с самаряните. Исус в отговор и каза, ако би знаела,
Божия дар. И кой е онзи, който ти казва, дай ми да пия, ти би поискала от него и той би ти дал жива вода. Казва му жената, Господине, нито почерпало имаш и кладенецът е дълбок. Тогава откъде имаш живата вода? Нима си по-голям от баща ни Якова, който ни е дал кладенеца и сам той е пил от него и чедата му и добитъкът му. Исус в отговор и каза, всеки, който пие от тая вода, пак ще ожеднее. А който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожеднее до века. Но водата, която ще му дам, ще стане в него извор на вода, която извира за вечен живот. Амин. Слава да бъде на Господа. Ще помоля за момент да наведем нашите глави, да помолим Бог да ни дава мъдрост върху Словото. Господи Исусе, говори ни чрез Твоето Слово. Вярваме, че Библията са Твоите думи, Твоят завет към нас, Твоето Слово към нас. И то е актуално всеки ден за нас. Молим Те, разкривай сега на чедата си онова, което е необходимо. Точно за този момент от нашия живот. Точно за това време, в което живеем. Молим Те, давай ни мъдрост да чуваме и да разбираме Словото, да го запомняме и да го приемаме. Давай ни сила да изпълняваме Твоето Слово. И нека то се проповядва чрез мъдростта и чрез силата на Духа Господен. В името на Господ Исус Христос се молим. Амин. Още, както казах, един текст ще прочетеме в началото. Той се намира в Евангелие на Йоан, 3 глава. Започваме от 3 стих до 6. Йоан, 3 глава, 3 стих. Исус в отговор му рече, истина, истина ти казвам, ако се не роди някой отгоре, не може да види Божието царство. Никодим му каза, как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори, истина, истина ти казвам, ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Амин. Покрай всички тези напоследък вируси, грип и така нататък, се замислих, сигурно всеки от нас е ходил на лекар. Знаете как е, влизаш при лекаря, казваш му какво ти е, той те изслушва, преглежда те, задълбочава се, поставя ти диагноза, изписва ти лекарство. Често пъти обаче покрай нашата така система на здравна каса и как бяха здравни пътеки или какво беше? Клинична, вече не ги зная всичките. Знаете ли, що било клинична пътека? Защото правиш пътека до здравната каса, докато ти свършат работа, нали? И някой път се възмущаваме от кое? Че лекарите ги затрупват с толкова документация и той, лекаря, някой път за 2 минути те преглежда и 10 минути попълва документи, пише документи и сякаш оставаме неудовлетворени и казваме, абе той не вдига глава там от компютъра било, от документите било, които трябва да попълни, защото той трябва да ги попълни, ги глобяват. И някой път казваме, той разбра ли ме изобщо? Наистина вникне ли в моя проблем, в моята болест? Или просто е така бързаше да премине. Баща ми, се сещам за един случай, баща ми разказваше, казва, чакаме за един лекар, още по времето на комунизма, на този живковото време, дето тогава, нали, дали работиш или не работиш, ще плащат. Няма значение, нали, колко се работил, важно е, нали, така, да си там някъде на работа. Та казва, чакаме пред лекаря, той закъснява. И идва час след началото на работното си време и какво да види, явно пак е било грипово време, вънка, пред кабинета му 20 души чакат, много народ, една тълпа. И той като видял, казал, охо, е, сега ще ги оправим. Влиза, облича мантата и излиза с мантата и казва, сега, другари, другарки, нали тогава беше така. За по-бързо да става, като влизате направо, влизате с дигнати ризи, да мога направо да я прислушвам. Тя помисли, че се шегува, обаче той не се шегува от човека.
почнали да влизат един по един, а той вкарва, няма един по един. Влизайте двама, трима, един го приглежда в един ъгъл, другия ъгъл. Дигай, давай ризата, дигай, бързо. Сложи два пъти слушалката, да, добре си, давай. И вика на сестрата, давай, пиши. И тя вика, докторе, какво да пиша? Той вика, какво? Същото като напредния, да не мисли, че е болен от друго. Пиши му същото. И в един момент, за 15 минути, 20 пациента ги минал, така, ги прегледал. Да, няма, оставаш с това чувство за това, че не ти е било обърнато внимание. Не ти е разбрал. Не е вникнал какво наистина ти боли, какво ти е. А оттам и това, което ти е изписал, най-вероятно, няма ти подейства. Или не е точно. Замислих се обаче за лекаря Исус. Как се умяваше и как виждаше на всеки, който идва при него, точния проблем. Преди даже да си му казал, преди да си му обяснил, той поглеждаше човека, на едно място словото казва, а той нямаше нужда някой да му говори за човека, защото той знаеше какво има в човека, знаеше вътре какво е в човека. Този лекар никога не сбърка. Този лекар никога не претупа нещата. Никога не постави грешна диагноза. Защото на всеки погледна дълбоко в сърцето и видя какво е там. Видя какъв е проблема. Видя каква е болестта. И което е интересно, тук наистина болестта при хората, тя е една и съща. Грях се нарича. Нали, наистина е, както той доктор викал, нали, да не мислиш, че е от друго болен. Вярно, че всички ние сме болни от едно и също. Само, че знаете ли, колко мъдрост имаше в Исус. Защото според всеки, на всеки, той подходи според ситуацията му, според сърцето му, според това, така че онзи човек насреща да го разбере. Интересно е, болни сме от едно и също, но лечението, което предписваше Христос, изглеждаше различно, обаче водеше на едно и също място към спасение. Нека да ви кажа за хората, които дойдоха при Христос. Тая вечер ще говорим за една интересна тема. Рецептите на Христос. Образно говорим, разбира се. Като един лекар над лекарите, на ония хора, които идваха при него, той им казваше точната диагноза, в кавички, и точния път, как да изцелеят. И искам да говорим за трима души, които дойдоха при Христос. Трима пациенти, в кавички. Прочетохме за самарянката. Тя беше на един кладенец. И Христос беше на същия кладенец. Спомняме си за нея, нали? Помните нещата за нея. Тя се опитваше да начерпи вода, а той поиска вода да пие. Тя се, по-скоро даже се възмути, как така той, който е юдеен, ще иска от нея вода. Тя първо е жена, второ е самарянка, каза, че те не се снушаваха. Не водата беше проблема на Христос. Той започна да й говори, вижте, помните ли за какво говорихме в неделя? Помните ли? На всички станах всичко. Така каза апостол Павел. От кого го беше научил апостола? От Христос. Христос хвана жената от нивото, на което е. Тя беше отишла на тоя кладенец за какво? За вода. И той почна от там, от това ниво, където е тя. Знаете ли, Христос и Бог и цяло, в своята премъдрост, може така да говори, че никой нищо да не разбере. Само, че когато Бог общуваш с човека, избира да общува така, че всеки един човек е най-простия и най-мъдрия да го разберат, ако поиска да го разберат. И така, за какво говорим? Жената отиде да черпи вода. Какво знаем за тая жена? Колко мъже беше имала? 5 и живееше с 6-тия, за което не беше и женена. Той каза, с който живееш, не ти е мъж. И се запитваме какво се случва в нейния живот. Първото нещо, което ни хрумва, тя е лоша жена.
Ами, тя е лека жена, това ще кажем за нея. Но има и нещо по-дълбоко. Христос видя нещо по-дълбоко. Защо беше сменяла толкова мъже? В нея имаше някакво неудовлетворение, от който всички ние страдаме по някой път. Недоволство, неудовлетворение. И си мислиш, ако промене нещо, или ако имам нещо, ще се оправи. И тя празнина в себе си, в сърцето й, неудовлетворение и си казва, ако смене един мъж с другия, ще се оправи. Да, ама проблема не е там. Смене един с втория, втория с третия, третия с четвъртия. Но това, което е в нея, не се поправя. Това неудовлетворение в нея не се поправя. Тая празнина в сърцето и не се поправя. И когато Исус видя тая жена, видя точно това в нея. И какво й предписа в кавички? Каква беше рецептата на Христос за него, за нея? Той каза, той предписа жива вода. Там в рецептата й написа жива вода. Той каза, ако знаеш кой е онзи, който ти казва, дай ми да пия, би поискала от мен, аз ще ти дам жива вода. И тя жената мисли, че нали, става въпрос за такава вода и каза, дай ми да мога да не се връщам всеки ден тук да начерпвам. А той говореше за една жива вода, която оживотворява мъртвото в грях сърце. Греха носи смърт. И когато греха влезе в едно сърце, умъртвява сърцето, умъртвява съвестта, умъртвява по някой път и чувствата на човека. И Христос и предписваше сега едно лекарство. Ти имаш нужда от жива вода. Жива вода, която се излее в сърцето ти. Жива вода, която да запълни оная празнина, която има там вътре в сърцето ти. Която не може да бъде запълнена с нищо. Днес много хора живеят с неудовлетворение. Много вярващи хора живеят с неудовлетворение вътре в себе си. Не носят празнина и се залъгват. Ако имах това, щях да бъда по-щастлив. Ако не ми се беше случило, еди какво си, щях да бъда по-щастлив. Ако живеех, еди къде си, щях да бъда по-щастлив. Ако, да, също и в семейен план, ако не се бях омъжил или оженил за тая, а за другата, щях да бъда по-щастлив. Това е лъжа от дявола, мили брати и сестри. Това, от което имаш нужда, е оная жива вода, която Христос предписва. Лекаря на лекарите, предписа на тая жена жива вода. И той каза за тая жива вода. Нека прочета последния стих, който четохме от Евангелие на Йоан 4 глава, 14 стих. И който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожеднее до века, но водата, която ще му дам, ще стане в него извор на вода, която извира за вечен живот. Мили брати и сестри, сърцето на човек има нужда от тая вода. Мъртвото в грях сърце има нужда от тая вода, която да първо да залее неговото сърце, а после, когато нашите сърца бъдат напълнени с тая жива вода, казва, че ние самите ставаме извор на вода за вечен живот. Ако търсиш от какво се нуждаеш, ти и аз, братко и сестро, също имаме нужда от тая жива вода. Живата вода на Божието Слово. Словото е живо. Първата дефиниция на Словото, където казва, че Божието Слово е живо и деятелно, остро, нали, до по-нататък казва тези неща. Първото казва живо, Божието Слово, което е като жива вода. Имаш нужда то да потече върху сърцето ти. И се питаш, от какво имам нужда, защо е празно, защо чувствам неудовлетворение? И имаш нужда от живата вода на Господа. Нека отидем при втория човек. Прочетохме за Никодим. Никодим дойде при Исуса кога? По кое време? През нощта. Знаете ли, аз не сте го чели този случай? Чели сте го, добре. Дойде през нощта. Защо? Защо? Да не го видят. Това беше точно така едната причина. Най-после да има, аз не знам дали да не съм сам в тая зала. Благодаря, че има някой, който отговаря. Да не го видят. Знаете ли втората причина? Имаше нещо, което не го оставяше да спи. Той не можеше да спи нощем. За да бъде буден и да ходи и да търси отговор, нещо не го оставяше да спи. И мисля, че това нещо е същото, онова чувство за неудовлетворение.
Той беше богат човек. Вероятно беше добър човек. И въпреки това, чувството за неудовлетворение не можеше да излезе от него. Той беше юдейски учител, изучен в закона, познаваш закона, служиш на Господа, вероятно изпълняваш всичките там ритуали и всички неща, които трябва. И въпреки това в него имаше неудовлетворение. И той като един интелигентен човек дойде при Исус и започна с увод. Учителю, знаем, че си от Бога пратен. Нали? Така по всичките правила на кръсноречието, Христос мина направо на темата. Защото Христос знаеше какво е в сърцето му. Говорим за онзи лекар, който когато те погледне и знае какво се случва в тебе. Христос направо отиде на темата и му каза, ако не се родиш отново, Христос извади рецептата и му написа новорождение. Предписа му новорождение. Никодим отчаяно се опиташе да поправи стария човек. Следваш закона. Там пише, че трябва да правиш така, не трябва да правиш така. Там пише, че не трябва да крадеш. Там пише, че не трябва да лъжеш. Там пише, че не трябва да прелюбодействаш. И ти се опитваш и си казваш, ако може би стана малко по-добър, това неудовлетворение в мен няма да го има. Или ако успея да направя това, ако спра да правя онова, и нещата ще се оправят, Христос му каза да спре да се опитва да поправи стария човек. Защо? Защото той трябва да умре. Ако не се родиш от вода и дух, и дори тук, дори този мъдър, интелигентен човек, юдейски учител, не можеше в първи момент да разбере и се наложи Христос да му обяснява. Той питаше, ма как така стар човек може да влезе отново в утробата на майка си, пак да се роди? Христос му каза, роденото от плътта си е плът. Роденото от духа е дух. Христос говореше в друга посока. Той каза, трябва да започнеш всичко от начало. Ново начало. Ново рождение. Кое е това от начало? Нали, нещата, макар че нали, исторически нещата започват от закона. Нещата не започват от закона. Христос е основата на всичко. Преди Авраам беше той. Преди Моисей беше той. Преди да съществува човек, Исус беше. Затова Христос му каза, не е тая основата, на която трябва да градиш. Основата на традициите, основата на религията. Много хора градят на тая основа. Аз ходя на църква, защото майка ми и баща ми са ходили. Аз ходя на църква, защото от малък съм вярващ. Но това са традиции. Някои от тях са много добри. Не казвам, че е лошо да ходиш на църква. Това е хубаво. Само, че ако само това е причината да ходиш на църква. И се опитваш да поправиш стария човек. И се надяваш да станеш по-добър, за да можеш да влезеш в небесното царство. Исус обаче каза на Никодим, остави тая работа. Ако не се родиш отново, няма да видиш, не да влезеш, няма да видиш небесното царство. И той му предписа ново раждане. Ново рождение. Старото трябва да умре, да се роди новия човек в него. Аз мисля, че за всички нас е валидна и тая рецепта. Всеки трябва да се новороди, всеки истински вярващ трябва да е новороден вярващ. Почиташ Бога не по традиция, ходиш на църква не по инерция, не заради религията, не защото ние българите по принцип сме християни, не за това. Христос каза на Никодим, че трябва да замени религията с жива вяра в живия Господ. Аз мисля, че тая рецепта е валидна за всеки един от нас. Аз мисля, че новорождението е отговорност на всеки истински християнин. Нека ви кажа обаче и за третия човек, третия пациент, който отиде при Христос. Ще прочетеме за него в Евангелието на Марко, 10 глава. Четеме от 17 до 22 стихове. И когато излизаше на път, някой се затече и коленичи пред него и го попита. Учителю благи, какво да сторя, за да наследя вечен живот? А Исус му рече, защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Знаеш заповедите. Не убивай,
не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай, не увреждай, почитай баща си и майка си. А той му рече: Учителю, всичко това съм опазил от младостта си. А Исус, като го погледна, възлюби го и му рече: Едно ти не достига. Иди продай все, що имаш и дай на сиромасите и ще имаш съкровище на небето. И дойди и ме следвай. Но лицето му посърна от тая дума и той си отиде наскърбен, защото беше човек с много имот. Словото тук не говори за един друг човек, един млад човек. Богат човек. Този човек също отчаяно се мъчеше да заслужи Небесното царство. И каквото и да правеше, очевидно в неговото сърце имаше същата оная болест на неудовлетворение. Чувства и каза: какво ми не достига? Самия той чувстваше. Нещо не е наред с мен. Отиваш при лекаря и казваш: нещо не ми е добре. Той отива при Исус и казва: нещо не е наред. Нещо не ми достига. И даже, забележете, защо казвам, че и в него имаше проблеми, той се чувстваше неудовлетворен. Завтече се. Кое го кара да тича? Същото онова, което караше Никодим да не спи нощем. И да търси отговор на въпроси. И той е млад човек. Затече се след Исус. Колеичи пред него. Какво му предписа Христос? Каква беше рецептата за него? Христос му предписа нова ценностна система. Знаете, нали, някой път в болницата на някои хора правят трансплантация, заменят едното сърце с другото. Защото едното отказа да работи. Бъбрек, нали, или нещо друго. Христос на този човек му предписа трансплантация на ценностната му система, на цялата му ценностна система. И тая трансплантация, или тая, това, което му каза Христос е, включваше, новата ценностна система включваше смирението да продаде всичко, да раздаде и да стане слуга и да служи, да последва Господа. Но защо казвам нова ценностна система? До този момент, сега казва словото, неприятното, което казва словото е, че той човек беше човек на много имот, отказа да го направи. Отказа да изпълни тая рецепта. Защото очевидно това, което имаше, беше за него ценно. Богатството му. Христос му предложи. За да има небесно богатство, той казва, ако искаш да имаш богатство на небесата, искаше да му обърне ценностната система наопаки и да му каже, това, което тук цениш и за тебе е важно, това не е важно за мен. Искаше да си богат наистина. Искаше да имаш богатство на небесата. Точно това искам да кажа. Той искаше да му обърне ценностната система и да му каже, кое е по-важно. Не това, което е на земята, не онова, което притежаваш на земята, а онова, което изпращаш горе в небето или което те чака горе в небето. Ако искаш да имаш богатство на небето, каза Христос. И го накара да мисли, да разсъждава, да си обърне приоритетите и да разбере, че има нещо по-ценно от неговото богатство. Има едно несметно богатство, което е за вечно, за вечността, а не за кратко време тук на земята. И Христос искаше да промени неговата ценностна система. Нека прочетем един друг текст, друг пасаж, който по-добре ще обясни това, за което ви казвам. Лука, 12 глава, от 29 до 34 стих. И тъй, не търсете какво да ядете и какво да пиете и не се съмнявайте, защото всичко това търсят народите на света, а Отец ви знае, че се нуждаете от това. Но търсете Божието царство и всичко това ще ви се прибави. Не бой се, мало стадо, защото Отец ви е благоволи да ви даде царство. Продайте имота си и давайте милостиня. Направете си кисии, които не обехтяват. Неизчерпаемо съкровище на небесата, гдето крадец не приближава, нито молец изяжда, защото гдето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Христос казваше на този човек, ти чувстваш неудовлетворение, защото твоето сърце е в твоето богатство. Това искаш да му кажа. И докато сърцето ти е там,
Докато твоето сърце е в това богатство, ти никога няма да почувстваш удовлетворение. Никога няма да се почувстваш пълноценен и щастлив. Затова той му каза следното. Иди продай всичко, що имаш. Младежа беше човек с много емоции и отказа. Мили брати и сестри, преди време говорихме за избора. И тогава казах, че често пъти Словото Божие и Библията не поставя пред избор. А това, че трябва да направиш избор, означава следното, че не можеш да имаш всичко. Помните ли? Не можеш да имаш всичко, затова трябва да избереш. Така е. Трябва да избереш къде да бъде твоето съкровище. Горе в небето или долу на земята. Докато твоето съкровище е тук на земята, никога няма да чувстваш удовлетворение, независимо колко много имаш. Миналото попитали един богат човек, журналист го попитал при едно интервю. Той бил много богат и му каза, колко още богатства ви трябва? Толкова много притежавате, толкова фабрики, толкова заводи, толкова бизнес голям имате, фирми. Колко ви трябва още? И той е отвърнал, само още малко. И това е мисълта. А още малко, още малко и още малко. И никога не чувстваш удовлетворение. Докато апостол Павел говореше за себе си, казвайки следното. Сякаш нямаме нищо, а имаме всичко. Бедни сме, казва, а мнозина обогатяваме. И той, същия апостол Павел, казваше, че е намерил тайната да е доволен. Мили брати и сестри, може би и ние трябва да намерим тая тайна. Може би и нашата ценностна система трябва да бъде обърната с главата надолу или по-скоро. Главата тя до сега е била обърната, да я обърнем обратно. Точно това Исус каза на този човек. Да си обърне ценностната система. Кое за тебе е най-важно? Това тук, което е на земята? Да успееш тук на земята или да имаш съкровище горе в небето? Ма не може ли и двете, брат Янчо? Дай. Ако можеше, Христос нямаше да каже, който иска да ме следва, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и така нека да ме последва. Ако можеше, Христос нямаше да каже, който спечели живота си, ще го изгуби. А който изгуби живота си заради мен, ще го намери. Трябва да избереш кое е най-ценно за тебе. Аз не казвам, че не ме разбирайте по този начин. Не казвам, че е грешно да притежаваш дом, да притежаваш кола, да притежаваш нещо. Въпросът е, то ли е богатството ти? Там ли е сърцето ти? Тук на земята, в тия неща, или там горе в небето, където, казва, крадец не може да го открадне. Ако тук на земята е твоето съкровище, колко случая има, откраднато, един го е сложил в банката, тя фалирала. Друго скрил от тях. Те го ограбили. Трети пък в някаква стока го държи. Дама каза, молеца разяжда. Случило се нещо. Хайде, стоката или се обесценила, или се развалила. Ако тук на земята е твоето съкровище, помисли за ценностната си система. Христос иска да ти предпише съвсем различни приоритети в твоя живот. Да ги обърнеш и да поставиш на първо място най-важното нещо. Царството небесно, неговата правда. И ако търсиш това, другото ще ти бъде прибавено. Обратно, ако търсиш всичко друго, няма да получиш най-важното. И тук на земята няма да получиш онова удовлетворение, онова доволство. Да нямаш нищо, а да имаш всичко. Да си беден, а да обогатяваш другите. Колко чудно е това. И така, мили брати и сестри, отново ще кажа, че Христос е изключителен лекар. При всеки, който дойде при него, той успяваше не само да влезе в сърцето му и да разбере от какво се нуждае, но и да слезе на неговото ниво и да му го каже на подходящ език. Само си помислете, казах примера само за тия тримата, има още много в Библията. Само си помислете, ако Христос беше обърнал нещата, примерно, ако на жената на самарянката на кладенеца, на тая проста обикновена жена, беше почнал да й говори за новорождение.
тя нищо нямаше да разбере. Никодим, който беше изучен, духовник, едва можеше да схване. И трябваше Исус повече да му обяснява. Ако той беше казал да се новороди тая жена на кладенеца, тя нищо нямаше да разбере. На нея обаче той говореше простичко. Тя отиде за вода, той каза, аз ще дам вода, само че друга. Слезе на нейното ниво, разбирате ли? На Никодим беше на неговото ниво. Търсиш какво да направиш. Новороди се. Що не каза на Никодим да продаде всичко, което има? Той също беше богат човек. Запитвали сте се, защо от него не поиска това? Защото Христос предписва точни рецепти, той не ги бърка. Никодим нямаше проблем с богатството. За това, че е богат. Откъде знам ли? Ще ви кажа. Когато Христос беше разпнат на кръста, Никодим даде, мисля, че 100 литра миро. Знаете ли колко е скъпо това? Никодим нямаше проблем с това да дава. Нямаше проблем с това. Той не стискаше, той не падаше богатството. Богатството не му беше проблем. На него той имаше друг проблем. И Христос му предписа точната рецепта за неговия проблем. А он е богатия младеж. Христос на него не говори за жива вода. Той нямаше да разбере какво става въпрос. Той имаше объркани приоритети и Христос му каза къде му е проблема. Интересното е, че той човек разбра, но не се поправи. Е, там е трагедията. Там е трагедията, че и той е на вярващия човек, това е трагедия. Че много пъти ние знаем къде ни е проблема. Знаем, защото Исус ни е казал, защото Исус ни е посочил, Исус ни е изобличил по някой път. И ние знаем какъв ни е проблема. Обаче рецептите избираме да я смачкаме и да я хвърлям. Чуваме Словото. Знаем какво Господ иска от нас, обаче избираме да го сгънем и да го сложим в джоба и да викаме някой път ще видим така. И докато казваме така, продължаваме да живеем с онова неудовлетворение вътре в себе си. Стремим се към неща, имаме ги и пак не сме доволни. Искаме това, искаме онова, имаме го, не ни удовлетворява. Тичаме се от това, тичаме се от онова, нищо не ни удовлетворява. Скъпи приятели, сигурен съм, че Исус има рецепта и за твоята болест. Може би никой друг в този свят не те разбира. Исус много добре те разбира. Може би на никой лекар не може да обясниш какво ти е и да те разбере. На Христос дори няма нужда да му обясняваш какво ти е. Просто застани пред Него. И той поглежда един човек и знае какво е в него. Иди при Исус. Иди при най-добрия лекар. Лекар е над лекарите. Той знае от какво се нуждае сърцето ти, душата ти. И той знае как да слезе на твоето ниво. Той не е от онези, които не те разбират. Той може да слезе на твоето ниво и да ти каже на този език, който ти разбираш, да ти покаже от какво имаш нужда. Да ти каже какво трябва да направиш. Може би, още не си минал и не си изживял новорождението. Трябва да преживееш това ново раждане, в което оставяш всички стари грехове. Оставяш греха на миналото да изчезне, да умре в тебе и да живееш като нов човек. Това е новорождение. Може би от това имаш нужда. Той ще го предпише. Или пък имаш нужда от живи води. Чувстваш, че нещо в тебе замъртвява. Чувстваш, че нещо в тебе умира. И може би имаш нужда от тая жива вода, която да блика от тебе за вечен живот. А може би имаш нужда да поставиш правилно приоритетите си. Искаш да имаш много неща, обаче не знаеш кое е най-важното. Христос иска да ти поставя приоритетите в правилен ред. Няма да те лиши от друго. Той каза, че ако търсим Царството Небесно, другите неща, от които имаме нужда, ще бъдат прибавени. Няма да бъдеш лишен. Но трябва правилно да подредиш в живота си, в ума си, в сърцето си, кое е най-важно за мене. Христос на първо място ли е в твоя живот? Готов ли си заради Него да тръгнеш след Него и да оставиш всичко, както много мисионери днес са го направили? Готов ли си да поставиш Господ на първо място и всичко друго в живота ти да е след това? Аз зная, че Исус те познава. Исус знае от какво се нуждаеш, лекарството, от което се нуждаеш. И ако отидеш при Него,
Той е готов. Неговата здравна каса работи много по-добре от нашата, повярвайте ми. Исус много по-добре знае от какво се нуждаеш и ти предпише точната рецепта, защото те познава. Обаче, това е само половината от нещата. Дали ти ще изпълниш тази рецепта? Дали ще тръгнеш по този път, който Исус ти посочи? Зависи само от тебе. Зависи само от мене. И така, отиди при този лекар и му кажи всичко. Нека Бог да ни благослови. Нека се молим. Господи Боже, кой друг може да ни разбере, ако не ти? Кой друг може да разтълкува и да разчете най-съкровените мисли в нас? Да погледне на дъното на сърцата ни и да открие проблема. Без дори да ти казваме една дума, без да ти обясняваме много надълго и на широко, ти ни познаваш, Господи. И сега сме като Никодим. Сега сме като тая самарянка на кладенеца. Сега сме като той богат младеж, който тичаше след тебе и питаше какво да направя да наследя вечен живот. И ние търсим, защото в нас също има неудовлетворение. В нас също по някой път се чувстваме празни и чувстваме някаква празнина и нещо, което не можем да запълним с нищо друго. Боже, ти си лекарят над лекарите. Предпиши на всеки от нас точната рецепта. На неговия език, на неговото ниво, за да те разбере. Кажи му какво да направи. Кажи ми на мен какво аз да направя, за да се доближим до тебе и да получим онзи вечен живот. Не живи води, които носят вечен живот. Онова новорождение, без което никой няма да види небето. О, Господи! Онези правилни приоритети и правилна ценностна система в нас, която да ни накара да разберем, че най-ценното, което имаме, не е тук на земята. О, Господи, нашето съкровище е другаде. Нашето съкровище, нашето богатство. Ние сме много богати, наистина, ние сме много богати. И нашето съкровище е горе, в небето. Най-ценното, което имаме на земята. Първото в стълбицата, най-отгоре, на върха на пирамидата си ти, Господи. Ти си най-ценното, най-великото, най-истинското нещо, което има. И помогни ни да търсим първо царството ти и неговата правда. Помогни ни да поставим тебе на първо място. Не земите си богатства и мане, не е нищо от това, което имаме в джобовете или Господи, като къщи и коли. Не е това ценното ни. О, Боже, помогни ни правилно да гледаме към Тебе. И аз вярвам, Господи, че си говорил тази вечер на сърцето на всеки от нас. Вярвам, че си написал правилната рецепта за проблема на всеки от нас. Дай ни дразновение да изпълним тая рецепта. Дай ни да бъдем като тая самарянка, която тръгна и разказваше на всички, че е намерила Месия. И мнозина повярваха поради нейното свидетелство. О, Господи, помогни на нас, както сме жадни, да пием от Теб, от Святия Ти Дух и да станем извор на живи води, които носят вечен живот, които носят живот вътре в нас и носят животи, които излизат от нас и отиват към другите хора чрез нашето благовестие. Дай ни да сме хора, които носят вечен живот. Молим Ти, Боже, да благословиш сърцата ни тая вечер. Да знаем, че сме намерили точното място, точният лекар и точната рецепта за нашия проблем. Благодарим Ти, Исусе. В името на Господ Исус Христос се молим. Амин. Помни и знай, винаги можеш да отидеш при Исус. Дори всички да са ти отхвърлили, Той няма да те изхвърли.
Винаги можеш да отидеш при Него. Отивай при Исус. Бог да ни благославя. Ще хвалим Господа с една последна песен. 707 от песнарките, нека да намерим. По времето на тая песен ще мине и дискус за нуждите на нашата църква. Песен номер 707. Когато Господ се докосне до нас, всичко се променя. Вторник, не вторник. Сега да е петък са нашите служби. Къде отиде вторник? Неделя сутринта от 10 часа е службата, а сега да е петък от 6:30. Младежите имат младежко от 6 часа в събота. Тинейджерите в неделя имат обучение от 1 часа. Други съобщения не се сещам в момента. Ако някой се сеща, да ми подскаже. Нека се изправим да завършим с една последна молитва. Това е това на комитет.